Хайде, Габи, ела при мене. Ела. Габи! Ах, че хубаво пълзиш. Не там, не. Не в туалетната. Ти си имаш твоя туалетна. Хайде. Хайде. Не спирай по средата на пътя. Ела насам. Хайде, бебе, иди при мен. Здравей, Габи! Здравей, Габи! Помахай! Кажи чао! Чао! Габи, чао, бебе! Чакай сега, не може кажи да пълзе и чао, бебе.